тук тази вечер в Сливен. Много ви благодарим, това е първото ни свирене в този прекрасен град. Въпреки че аз съм подостен сливания и ходим всяко малкото чувене. Искам много аплодисменти да чуем за нашата група преди нас. Много чуем за група Лиза! Ние гостуваме тук във вашия град и имаме един въпрос. Готови ли сте да ни помагате, хора? Окей, тъй като искаме да видим всички ръце горе, започваме с едно парче, което се казва "Време за море".